Тази причина и в програмата за честването на 107-та годишнина от независимостта на България присъстват три събития от програмата за 830-та годишнина, допълни Нелина Царова. От областна дирекция на МВР в Старата столица отправят апел към всички жители на областта. Не давайте спестяванията си на телефонни измамници. Не се доверявайте на непознати, които ви звънят на домашния или на мобилния телефон. Във всички случаи потърсете връзка с близките си, за да се уверите, че получената по телефона информация отговаря на истината. При необходимост потърсете съдействие от полицейски служители на телефон 112 или в най-близкото управление на МВР. Четете новините на агенция Фокус в електронното издание на адрес www.focus-news.net. Радио Фокус. Спортът. Тенис. Сесилка Ратанчева ще играе в първия кръг на квалификациите на турнира на твърди кортове в Токио срещу представителката на домакините Киоко Окамура. Българката, която е поставена под номер 4 в пресявките, има гарантирана една точка за световната ранглиста. При успех на японката, Ратанчева ще срещне във втория кръг на квалификациите победителката от мача между американката Ракел Джонс и Олга Савчук от Украина.